Това е нишесте от тапиока или брашно от тапиока. То се състои изцяло единствено от нишесте, така че е добра опция за хората, които не искат глутен. Добавяме 6 грама сол. И разбъркваме добре. Втората стъпка е да съчетаем мокрите съставки, които са 80 грама олио, 125 грама вода и 125 грама мляко. Отиваме към котлона, където трябва да заври. Внимавайте докато завира, защото може лесно да изври. Преместваме се бързо. Когато инкорпорирате по-голямата част от тапиоката, може да спрете и да оставите сместа да изстине. Следващото, по което имаме нужда, са 110 грама полутвърдо сирене. В случая аз използвам чедър, но може да ползвате ементал или подобни. И 110 грама пармезан. Трябва да ги рендосаме, но тъй като съм мързелив, ще ползвам работа. Ще използвам финното ренде. Следващата стъпка е да добавим 2 яйца, като ги разбъркваме последователно. И преди да разбъркваме напълно, добавяме настръгните шкабали. Когато стане трудно с бъркалката, продължаваме с ръка. Сместа ще е много лепкава, но все пак не се притеснявайте. За формирането на топчетата ще ни трябва малко олио, след което намазваме двете ръце и хващаме топче с големината на орех. Овалваме между дланите и това е резултатът, който търсим. Нареждаме го в тава, покрита с хартия или силикон за печене. От тази рецепта трябва да излезнат около 30 до 40 топчета, но като гледам, моите са малко по-дашни, така че ще имаме по-малък брой. Оставете място между тях, за да има накъде да се надуват. Печем в предварително загрята фурна до 180 градуса за 25-30 минути. Ето ги и тях след 28 минути. Оставяме ги да изстинат за около 5 минути и ги хапваме докато са все още топлички.